ли ти тъмнината в деня? Не чуваш ли ти вика в тишината? Не знаеш ли ти за смазаната гордост света? Ето това е лъжливият свят, като муха в мед, подлаган брутално. Живее човекът, сякаш е вечно млад, но краят на всеки е ясен реално. Света е преходен, то няма цена. Виждаш ли ти дяволи зли в хора облечени? Чуваш ли ти на страдащите писъка горчиви сълзи? Знаеш ли ти, че те са изолирани?